спокойно из гората и да попаднете на... Направих още аватари. Здравейте, добре ще в новия епизод на да рисувам бандата ми. В момента нарисувахме жената и приятелката на жената. Преди да започнем с клипа, бързо ударете лайк бутона, след това ударете коментар. Също така, ако ви харесат още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала ми. И ако сте нови и не сте се абонирали, направете го сега, за да получавате известия, когато кача нов клип. И сега, нека да започваме с клипът и да ги минеме с черен химикал по детайл по детайл. Ще намалям малко. Телевизията имах предвид и самата музика за да наглася. Абе, кого заблуждавам, бе? Майка му не. Айде, газ! След малко идвам, само да се наточа вода. Върнах се, бърз апдейт. Нека да започваме с недовършената работа. Готови сме с жената. Сега започваме с не кой да е, а с приятелката на жената. Около 4 извинявам се, бързо говоря. 4 минути останаха до този клип.
Какво да кажа друго? Няма какво. И така успях да довърша въпросните рисунки, които трябваше. Все пак. Жената е готова. Жената е готова и приятелката на жената. Така. Ако ви хареса този клип, ударете по един лайк. Също така, ако ви харесат такива видеа, вие си знаете работата. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се да ви е харесал клипа. Ще има още такива видеа. Това беше всичко от мен. Аз бях Влади. И Слави ще каже каквото трябва. спокойно из гората и да попаднете на